Аз съм първоначалната ти реакция и те контролирам. Аз съм в главата ти. Аз съм насекомо в съня ти и те контролирам. Вие сте в добри ръце. В много добри ръце. Положението в момента е под контрол. В момента ние изцяло контролираме положението. Следователно нямате никаква причина да се тревожите. Няма от какво да се опасявате. Никакви опасения от какъвто и да било вид. Аз съм Медрен агент. Бях наета от мъжете от моя лагер да съблазня мъжете от другия лагер, да ги шпионирам и да им измъквам информация.